Жътвата на слънчоглед в областта вече е започнала в почти всички общини, с изключение на Крушари и Тервел, съобщиха от областна дирекция земеделие. До момента земеделските стопани са прибрали продукцията си от над 62 500 декара, от общо засетите с маслодайната култура близо 811 000 декара. Най-много слънчоглед са ожънали производителите от Каварна и Балчик. Средният добив до момента за областта е 200 кг от декар. За миналата година той е бил 210 кг, а засетите площи с тази култура са били 794 300 декара. Най-много зърно през 2015 година прибраха стопаните от община Балчик 265 кг от декар, а най-малко от Тервел 160 кг. Получената реколта бе близо 170 000 тона. Пиано бар Мелоди в Добрич ще работи през цялото лято. Петък и събота вечер за вашето настроение ще се грижат най-добрите клубни музиканти с изпълнение на живо на любими хитове. Домакините обещават много награди и изненади за гостите на заведението всяка вечер. Присъствие, движение и ритъм, модерен дух и ретро вдъхновение. Пиано бар Мелоди. Тук всяка вечер е неповторима с многоликите си емоции. Едно спонтанно изживяване, наситено с червено и черно, прилична доза висококачествени напитки и завладяващата страст на музиката. Това е само малка част от гостоприемството на Пиано бар Мелоди.